Аплодисменти за нашите самобитни таланти, за съхранените традиции, за опазване на българския народен гений. Народно читалище Светина 1948 от село Гьоврен има почти 70 годишна история. Мъжката и женска фолклорни групи през годините са печелили многобройни награди от фестивали в България и чужбина. Носители са на златни и сребърни медали. Представям ви детска танцова формация с ръководител Рофие Шианова, с Варненско хоро, Тропано хоро, Невено море. Now
запознахме, доста се напихме, после се сетихме, че е забранено, толкова спрекалено. Снощи се видяхме и се запознахме, доста се напихме, после се сетихме, че е забранено, толкова спрекалено. Чакарака, бум, чакарака, и този вектор да хване мака. Чакарака, бум, чакарака, и този вектор да хване мака. Всичко се повтаря. Нямам и парите, парите учите, този ми го казвам. Даже и жените, като се оправя, всичко се повтаря. Чакарака, бум, чакарака, и този век да но да хване мака. Чакарака, бум, чакарака, и този век да но да хване мака. Чакарака, бум, чакарака, и този век да но да хване мака.